Može. Dobar večer. Pozvolite li od imena na Bolgarske federacije koje obete vi privesno s dobrodošli na днешната среща с Шри Матаджи Нирмала Деви. Позволявам си да ви приветствам с добре дошли от името на Българска федерация, от името на нейния председател професор доктор Рачев, на цялото ръководство, представено и да ви пожелая приятно прекарване тази вечер с известната учителка, йога учителка в Индия и Европа, Шри Матаджи Нирмала Деви. В няколкото минути, които по програма ми е дадена думата, и тъй като все още Шри Матаджи Нирмала Деви не е в залата, искам да използвам тези няколко кратки мига, да ви кажа няколко думи за Българска федерация по йога, за това защо поканихме Шри Матаджи Нирмала Деви и какви са нашите цели и задачи. Вас всички тук, вие събрала думата йога, може би по-голяма част от вас, гледащи афишите, които са заляли цяла София, са души. Може би за първи път, някои и за втори, а много от вас са вече и специалисти по йогата, и като йога има една дълга история в нашата страна. Йога в най-близката история, около 30-та година, е известна с първите списания на известния се Плевенко, който и при нашата експедиция в Индия бе споменат от Суами Читананда като един от трите европейски представители на йога, наред с Сахаров и един шведски професор. И това ни направи едно много приятно удоволствие в Индия, в Ришикеш, че имаме познати йогисти. 62-та година йога започна своето развитие благодарение на лекциите на професор Драгомир Матеев, който постави научно начало в йога и доказа със своите публикации, със своите работи в физиологията на йога, че йога е нещо полезно, нещо изключително рационално, един нов подход към тренировка, упражнение и развитие на човешкото тяло, дух, психика в цялостното му проявление, във всичките му качества. Ми дължиме много на професор Драгомир Матеев. В България йога да се ползва с популярност и с добро име, с необходимия имидж. Така че през десетилетията след 62-та година в България бяхме посетени от доста, поне 7-8 известни индийски учители. Аз изпомням добре Чорки Мандори, Махриши Демурти, Девананда, Гоял, Индра Деви, тук ви го сказах, може би и други, които в момента не могат да сетят, но България е била винаги един център на добро отношение към йога. Защо е така? Този въпрос съм си го задавал много пъти, но и дори Клемандори отбеляза, че българина генетично носи в себе си йога. И ако йога е някакво индийско творение, а според някои автори е нещо още по-старо, унаследено от стари цивилизации, тъй като културата, която йога носи в себе си, все още преоткриваме и разкриваме неща в йога, неща, които учудват и съвременните физиолози. Съвсем наскоро, чрез кирилялната фотография, примерно, се установи съществуването на финното тяло в човешкия организъм. Доскоро
представата на индийски теологи за Чакри, Кундалини, Идат и Гала, неща, за които ще стане след малко тук дума, се говореше само като за нещо, което е предмет на някаква мистична теория или някаква мистификация. Но защо все пак българин е генетично предразположен към йога? Ето само индийците и българите в цял свят казват не и да, обратно на всички народи. В Българска федерация по йога възникна идеята, че има някакви връзки и се направиха интересни изследвания и експедиция, за която проведохме, на която има честа да бъде главен рекрут от 1993 година в индийските Хималаи, в Индия, натъкнахме с един много интересен факт. Професор Соми Чифтананда, един еродиран учен и йога, завършил институти в Америка, в Англия, в Индия. Един изключителен изпълнител и над неговите 82 години, вече 85. Прочетахме текстове, записани на руническо писмо, написани от прабългарите. Каква беше нашата изненада и удоволствие да чуеме за пръв път превод на прабългарската реч, написана със старото писмо, която фонетично можем да четеме, поради това, че знаеме фонетичното съдържание на руническите знаци, тъй като има и преведени на гръцки надписи, дублирани с прабългарски, която Чифтананда каза: преодолей двойствена си природа чрез йога, освободи се от тъгата чрез йога. Значи древните българи, които идват по тези места, техната култура е била йога и предхристиянската епоха на прабългарите е носила тези културни ценности. И тези, които от вас са били на предишните лекции на Нирвана Деви, си спомня, че едно от нейните сугести и внушения е: освободи се от вината, освободи се от тъгата. Нещо, което древните прабългари много добре са го знаели и са го записали в розетката в Прискър. Бронзовата розетка, която преди 30-40 години е разкопана в Прискър и която е изследвана в неразгаданото и неизвестното в историята на прабългарите под книгата Петър Добрев, който е приглежен. Българска федерация по йога е доста многолика. Ние не сме партия на съмишленици, за да накараме всички да мислят по един същи начин. Напротив, ние се радваме на многообразието от школи, традиции, методики. И в този смисъл, всяка нова методика и възможност да обогатиме нашите знания е добре дошъл факт и момент. И в този смисъл, ние поканихме Шримата Джи Нирмала Деви, защото смятаме, че тя има една чудесна методика, една практическа психология за въздействие върху човешката психика. Нещо неразгадано, нещо недобре все още изучено, нещо познато, не цялостно, а в отделни нейни детайли – психиката. Ето ще ви кажа един пример. Върви баща край морето и пада 2 тона люк от корабостроителницата в Бургас. Този пример е описан в нашия учебник по психология в Национална спортна академия. Детето крещи, 2 тона са затиснали крачката на детенцето. И бащата, без да се замисля дали може или не може, дига тия 2 тона и ги премества. Това е силата кундалини, която ние казваме свръхвъзможности в определен момент. Наистина в човека древна сила, кундалини, или както искате може да наречеме, древните индийци се е нарекли кундалини. И повечето от методиките на йога са свързани с докосване, разкритие, за упражняване, извеждане на тази сила на преден план, тя да ни служи, да ни бъде в полза, да ни направи по-съвършени същества. Защото човек работи само със 7% от своя капацитет на мозъка. Защо е така? Ето какви въпроси вълнуват древните йоги, вълнуват ги и сега. И в този смисъл
Не една и две са методиките. Само в България нашите клубове по йога се обличат, практикуват, последователи са на 7-8 различни школи индийски. Както виждате и последователите, ако обичитам всички сте последователи на Сахадж йога или просто ако сте привлечени от думата йога, Сахадж йога е също една система, която имаме честа да бъде обяснена тази вечер от нейния създател, Шримата Джи Нирмал Деви. Ще имаме удоволствието да се съсредоточим върху тази методика, която се базира, според мен, нали, толкова доколкото съм слушал предишните лекции, върху древните знания на йогите, върху познанията за чакрите, за кундалини. Но тук се посочва един по-популярен, по-елементарен, по-човешки, може би, по-изискваш по-малко усилия метод. Не знам дали сте се замислили върху следния факт. 70-80% от биологическите функции на човешкия организъм се упражняват несъзнателно, не със съзнанието, а несъзнателно, чрез сугестия, внушение. Внушението, сугестията, това е един огромен инструмент, страхотен инструмент за въздействие върху човешкото тяло. Той не може да бъде отречен. Нека смета, че внушението е някаква измама, иллюзия и така нататък. Напротив, йогите изключително много си служат с тези методи. И в цялата им практика, навсякъде можете да срещнете мантри, киртан, както тук е музика, сугестивна и така нататък. Всичко насочено към едно видоизменене на подсъзнанието. Примерно, ако един, който има предавици на ръката, напише 50 пъти, искам утре да минат предавиците. Достатъчно да го повтори 50 пъти и предавиците изчезват по пътя на сугестията, самовнушението. Тук е известна първата част на това внушение. Втората част, как действа, не е толкова известна. От тази гледна точка, всичко това, което ще чуваме тази вечер, наподобява на една практическа методика, на една медитативна техника. А колкото повече медитативни техники владееме, толкова по-напред можем да отидем в нашата йога практика. Целта е една, пътищата са много. Ние имаме няколко различни методики, както казах, в Българска федерация по йога, но ние сме повлияни от хиндуизма, от толерантността на индийската култура, да бъдем отворени към всички и да търсиме във всеки красивото, положителното, новото. И в този смисъл приветствам нашия гост, който ще дойде след броени минути или малко по-късно. Ако има пауза, ще поздравиме с киртана, с музика. И пожелавам на всички тук присъстващи да извлечат максимална полза от тази вечершната лекция на Шримата Джи Нирмала Деви. Благодаря ви. Thank you.
I bow to all the seekers of truth. Уклоням се на всички търсачи на истината. At the very outset, we have to know that truth is what it is. От самото начало трябва да знаем, че истината е това, което е. We cannot change it, we cannot transform it, we cannot describe it. Не може да я променим, не може да я опишем, не може да я трансформираме. It is an experience. Това е едно преживяване на истината. I'm very much thankful to this association of yoga which has invited me very kindly to talk on Sahaja Yoga. Много благодаря на Йога Федерацията, която ме покани да говоря и аз за йога. And in a place so far away from India that there is an association, I was really quite surprised. Бях много учудена да разбера, че в една страна толкова далеч от Индия има асоциация по йога. Now we have to understand that why do we do yoga? Трябва да разберем какво е това йога и защо я практикуваме. What is the purpose of yoga? Каква е целта на йога? And what is the meaning of yoga? И какво е значението на йога? The meaning of yoga is that you have to unite with the all-pervading power of divine love. Значението йога означава, че трябва да се съединим с проникващата сила на Божествената любов. In Sanskrit it is called as Brahma Chaitanya. В санскрит това се нарича Брахма Чайтания, тази сила. In the Quran it is called as Ru. Ru е името и в Корана. Also in the Bible it is described as the cool breeze of the Holy Ghost. В Библията за нея се говори като за хладния полъх на Светия Дух. And what has to happen to us is our evolutionary breakthrough. Това, което трябва с нас да стане, е еволюционен подем. The last breakthrough. Това е последния прак на нашата еволюция. All kinds of yogas we started in India. According to the different times. В Индия се начинаха различни училища по йога, съобразно историческата епоха, в която възникваха. First of all, we had three types of seeking. Преди всичко има три вида търсене. One created Vedas. Едното е създадено със самите нас. But the first stanza of Vedas says that by reading all this, if you do not get self-knowledge, it is useless. Това първо нещо води началото си от Придес и в първата строфа там се говори, че ако не се получи себепознание, всичко това е излишно. People have been seeking the truth, so they took to another is the devotional side, which we call as Bhakti Marga. А хората, които търсят истината, част от тях се отдават и на бхакти, на божествената сила и боготворението й. Now this bhakti marga was nothing but like saying the praise of God, praying to God and devotion and dedication to God Almighty. Бхакти марга значи пеенето на песни във възхвала на Бога, молене на Бога и себеотдаване на Бога. So, these two, you can say the paths started, but there was another path in India, which was the central path of seeking. Тези два вида започнаха, но има и друг вид в Индия, който започна централния път на търсене. And that was done by very few people. And they were called as Nath, Nath Pankis. Много малко хора се занимаха с този път и се наричаха Nath Pankis. Their searching was very deep. It started with Hatha Yoga first to begin with. Търсенето им беше задълбочено. Като начало те започваха с хатха йога. Ха и та.
Many Sudanari means sun channel and the moon channel. Ха. Balancing between the two. And ха означава слънчевия канал и лунния канал и се опитваха да ги уравновесят. Then also, what happened that it was really very difficult to follow the path of one side the sun, another side the moon. Наистина е много трудно да се следва пътя от една страна на Слънцето, а пък от друга на Луната. So they started following the sun. В крайна сметка, те се спряха на пътя на Слънцето. By which all importance was given to body. В резултат на което значението се отдаваше на тялото. You must look after your body, you must build up your body, you must be able to stand on your one leg for hours together like that. Трябваше да се грижите за тялото си, да го поддържате включително и да го накарате да седи, да речем, на един крак в продължение на часове. Stand on your heads and they went also to Himalayas to do all that. Също така практикувах и в Хималаите, отдалечени от света. Buddhism also had two beautiful flowering. One was called as Zen system. В будизма също имаше две цветущи учения, едното наречено Дзен. And another in China was called as Lao Tse, that means is Dao Wu. Другото в Китай, основано от Лао Це, наречено Тао. But when they took to the sun side, the development started, I think, in a very imbalanced manner. Но в момента, в който стигаха до Слънчевия канал, по-нататък развитието им беше твърде нехармонично. If you go to the right side too much, then what happens? You become extremely hot-tempered. В момента, в който наблегнете на дясната страна, ставате изключително сприхав. You can become very aggressive. Можете да станете твърде агресивен. You can develop powers of sort of destroying others and be very powerful warriors and all that. Развиват се сили, като например да разрушите другите или да бъдете изключително смели и силни войни. But it had a reaction. Но всичко това има противореакция. Because such people became emotionally dried out. Подобни хора емоционално се изчерпваха. Like we can say that Germans are supposed to be very high up in IQ, in the intelligence coefficients. Например, за германците се знае, че имат много висок коефициент на интелигентност. I couldn't understand what happened to their intelligence. How could they kill so many children? How could they do all these horrible things? Не можах да разбера как с този висок коефициент успяха да свършат толкова ужасяващи неща. So I started telling them that has to be a compassionate intelligence. Започнах да проповядвам сред тях интелигентност на състраданието. Then only the balance can come. Само тогава нещата биха могли да се уравновесят. So in the Hatha Yoga, the part that was compassion was finished. В Хатха Йога се унищожава пътя, който е пътят на състраданието. Just bodybuilding, becoming very strong people. But for what? Грижата е за тялото, стават много силни, но каква е целта на това? That can take you to the extreme, that your conscious mind can become extremely active. Това може да доведе до крайност и съзнанието ви да стане прекалено активно. And then you get paralyzed. В резултат на което може да се получи парализа. Now in America there's a new disease that has started. Let's call it a peace disease. Например, сега в Америка започна нашествието на болест, наречена болестта на юпитата. They become like reptiles. They can't walk. They can't stand up, but thinking is all right, brain is all right. Стават като влечуги, не могат да станат, не могат да седнат, но умът им работи силно. And they have to be carried just like some big fish on the body. Човек трябва да ги носи като една огромна риба, премятната през рамото. So now, you see, we have many types of yoga started with this
is that another was that people thought that they have to do certain things which they have read about, like bandhas and all that they do in Rajyoga. Някои хора считат, че трябва да правят нещата, за които са чели, да речем, бадхас и други неща. They said it is for Kundalini. Говорят, че това е връзка с Кундалини. But you see, it was an artificial type of Rajyoga. Но разбирате ли, това е нещо изкуствено. For example, if you don't start your car and start moving the wheels, will the car move? Например, ако не запалите колата, започнете да местите колелата, колата действително ще се задвижи ли? You have to first start the car. Първо трябва да запалите мотора. So when the Kundalini, as you have seen, will awaken, then these chakras themselves try to sustain it, go into complete closure. И така, когато Кундалини се събуди, тези чакри, през които минава, се опитат да я подхранват и да я задържат. That is known as bandha. Това се нарича банда. But just putting some sort of exercise and closing the chakras, what's the use? The Kundalini is not moving, what are you holding? Но някои упражнения спират това движение на Кундалини и тогава каква е ползата от тях? Then I was surprised by one organization in America when I went there. Some doctors had gone from India, they had cut their this little thread under the tongue. Бях учудена, че в една организация в Штатите, когато отидах, разбрах, че хората си режат под непцето част от... And their tongue was wagging just like a dog's tongue, you see. Was it not good inside? Езикът се движеше като език на куче. За какво е това? They couldn't speak. Не можеха да говорят. This was Yogananda's self-realization association. А това беше асоциация по йога и асоциация за себереализация. So I asked them, what have you done? Попитах ги, какво направихте? They said, we are doing Raja Yoga and there is a thing that has to happen called as Khichdi. So you take the tongue and push it back here. So we had to cut. А те ми отговориха, това е раджа йога, трябва да направим кечари и затова сме си от рязга езика, за да може по-лесно да го върнем назад. But for what? They said for stopping the Kundalini. Попитах ги защо, те ми казаха, за да спрем Кундалини. But Kundalini is not there. Но Кундалини не е там. Of course, when Kundalini rises, automatically, spontaneously, all these things happen within us, within our body. Разбира се, при събуждането на Кундалини и при движението и нагоре, всички тези неща спонтанно стават в тялото ни. Just as you start any car, all machinery starts working. Така както всяка една машина започва да работи при включването ѝ. There are so many such yogas about which I have heard and I know how people have been hurt with it. Чувала съм за много подобни видове йога и за това как хората са пострадали от тях. I have met many people who have suffered a lot because of misleading ideas. Срещала съм много страдалци в резултат на погрешни идеи. The time had to come for you to get your self-realization. Дошло е времето вие да получите своята себереализация. To awaken the Kundalini. Да събудите Кундалини. That time is now. Времето е днес, сега. Before this, there was no time that people could get mass evolution. Преди това не съществуваше епоха, в която беше възможно хората да получат масова еволюция. Normally also in the evolutionary process, one fish came out and started crawling, then about few came out, and then shoals of fishes came. В нормалното развитие на еволюцията обикновено една риба излиза на сушата, след това още няколко, а след това цели рибни пасажи. Seeking today is the maximum it was never so before. Търсачеството днес е в апогея си, който преди това никога не е бил достиган. But it gets diverted.
Но то се отклонило. Поел път е различно от правилния път. The happening of yoga is a living process. Изживяването на йога е нещо живо. It's a living process of evolution. Това е един жив еволюционен процес. Like this mother earth, you put one seed, it sprouts by itself. It's a miracle. Например, както когато поставим зрънце в майката земя, то попуква нагоре и дава цвет. Това е чудо. Who does that? Кой прави всичко това? Who creates these flowers? Кой създава тези цветя? Is this Parama Chaitanya, this all-pervading power of divine love? Парама Чайтания, съпроникващата сила на божествената любов. So this separation of two things. One side is this physical growth and physical working out, and on the other side the emotional working out through bhakti could not balance human beings. Така разделянето на двете течения, физическото тяло и поддържането му, емоционалната страна или бхакти, не водят до балансиране. I'm saying that if it is your evolutionary process, if it's a living process, how can you pay for it? Аз ви питам, ако това е един еволюционен процес и жив процес, как можете да платите за него? How much do we pay to this Mother Earth? Колко плащаме на майката земя? It is built in the Mother Earth that she can sprout a seed, and also in the seed it is built in that it sprouts. Присъщо на земята е да подхранва семето и присъщо на семето е да може да даде плод чрез майката земя. So firstly, you cannot pay for any yoga. Преди всичко, за никакъв вид йога не може да се плати. You can pay for the hall. You can pay for electricity. But you can't pay for a revolutionary process which is spontaneously within you works out your last breath. Можете да платите найем за залата, може да платите тока, който се изразходва, но никога не може да платите за последния етап на еволюцията ви. And if you are sincerely seeking, it works in no time. И ако искрено търсите, нещата се изработват за нула време. Even the Nathpantis, who were quite deft-footed and traveled to so many countries like Vachindranath and Goraknath, they too would not raise the kundalini of masses. Например, Раджиндранат и Гаракнат, като надпанхи, които пътуваха толкова време и света, нямаха възможността да повдигат кундалини. Actually, the tradition was that one guru could have only one disciple. Според древната традиция, един гуру може да има само един ученик. And it was hazardous. You had to go through so much of disciplining and all kinds of fasting and all kinds of things that people got fed up with it. Освен това, ученичеството беше едно рисковано предприятие. Трябваше да се пости, да се правят какви ли не неща, които учителят изисква. Recently I read a very interesting book by an American called as name is Peaceful Warrior. Преди време прочетах една интересна книга Войн на мира, американска. It's the story of an athlete and a person who took to his Zen system of ascent. Става дума за един атлет, който започва да се занимава с Zen система. And he had to, really if you read that book you get such a fright, because poor fellow, this young fellow, had to go for years together through various things and do all kinds of horrible things. Ultimately he receives his realization. Бедният човек преминава толкова много препятствия, докато едва в крайна сметка получава своята себеализация. Ужасно е усещането, като се чете подобна книга. This is, he says, I reached my subtle state. Is that we call as the, what we call self-realization.
Това е именно последно състояние, е състоянието, което ние наричаме себе реализация. So all these things, though, were there. Let only one single soul into realization. Всичките тези велики учители са допускали само един ученик да достигне нивото на себе реализацията. Now today's Sahaja Yoga is different. Днес в Сахаджа Йога е различно. It is the compassion of God itself also that you are to get your realization. Съгласно състраданието на Бога, вие получавате вашата реализация. He must have been now very much overwhelmed by the way people have been asking his blessings. Вероятно, Господ е подал на молбите на хората, молещи за спасение. That people get their realization in no time. И хората получават своята реализация за нула време. It's the other way now. От друга страна, first you build the top of the house. Построявате покрива на къщата. And then the house. А след това самата къща. First you raise the kundalini. And enlighten the brain. Little bit, even. Първо събуждаме кундалини и просветляваме мъничко ума. Now supposing it is all darkness here. I can't see, I have a snake in my hand and I'm very obstinate. Например, ако наоколо е тъмнина, аз държа в ръка да си свеж, но проявявам инатния паля. And if you tell me throw away, I won't because I'm obstinate. Ако ми кажете, запалете свещия, хвърляте, аз няма да го направя, защото съм инатлия. But if there is light, little light somewhere, immediately I throw it away. Но ако някъде в тази тъмнина се вижда мъничко светлина, аз съм готова да загаса моята свещ. So by the awakening of the kundalini, what happens? People see what is destructive, see themselves. Nobody has to tell. В резултат на събуждането на кундалини, хората осъзнават какво самите те представляват, не е нужно друг да им го казва. Now if I tell you don't do this, all the ten commandments will all run away. Ако ви изреда десетте Божии заповеди и ви кажа не правете това, онова, онова, всички вие ще се разбягате. But once you get this light, then you become your own master. Но в момента, в който имате тази светлина, ставате свои собствени водачи. You yourself become your guide. Самите вие напътствате самите себе си. And you give up everything that is disturbed. И се отказвате от всичко, което руши вашето себе. Not only that, but you know everything about yourself. You get the self-knowledge, you know what centers are catching, where is your problem. И не само това, вие получавате познание за всички центрове и за това, къде има блокажи. For example, some sadhu will come and say, Mother, please, this is removed by Agya. It's very bad troubling me. Например, сега Джоги ще дойде и ще ме помоли. Майко, моля ви, оправете моята Агия, създава ми неприятности. Actually it means, I'm very egoistical, there's ego in my head, please take it out. But normally people will never see that. Това ще рече, аз съм много егоистичен и ви моля вие да се справите с това, с което аз не желая да се справя. Но обикновено не бива да е така. When you start feeling your own problems, you try to solve them. В момента, в който усетите собствените си проблеми, вие се опитвате да ги разрешите. Also you know how to solve them. А освен това, знаете как да ги разрешите. You yourself become knowledgeable. Самите вие трупате познанието. Then you'll be amazed how you transform completely. С удивление забелязвате колко се променяте. It's a yoga, so many diseases. I'm told we had a doctor's conference here with you last time, and so many diseases are your automatic. Чрез Сахаджа Йога, толкова много болести се лекуват, разбрах, че конференцията проведена тук е включила и някои от Сахаджа техниките при лечение на болести. You don't have to do any diagnosis. Не е нужно да се диагностицира. On your fingertips you know what chakras are catching. Само чрез пръстите на ръце да си знаете кои чакри не са в ред. Now if you know how to correct the chakras, you can correct yours, you can correct others also. Можете да коригирате собствените си чакри и можете да коригирате чакрите на другите. Also on your fingertips you know what's wrong with another person.
По върха на пръстите си имате усещания за това, кое не е наредил друг човек. You don't see what clothes, what nationality, but you just see the chakras. Не обръщате внимание на националността и на външния вид, но имате усещане за чакрите. And you can cure another person. Можете да излекувате друг човек. You can raise the kundalini of others. Можете да повдигате кундалини на други хора. All these blessings are there because of these modern times. Всички тези благословии ни се дават именно в днешната епоха. In our Sanskrit language we call it the Kali Yuga, modern times, Ghor Kali Yuga. На санскрит го наричаме Kali Yuga, т.е. модерни времена, цялата Kali Yuga. It is the worst times for human beings. Най-лошата част на Kali Yuga. But also promise that at this time only, those people who are seeking the truth in the Himalayas or in the jungles, in the forest, will become householders and they will get their realization. Но същевременно това е обещанието, че всички тези търсачи, било то в градовете или в Хималаите, ще получат тяхната себе реализация. These are the special times. I call them the blossom time. Днешните времена са особени и аз ги наричам време на разцвет. Because there are so many flowers. Like lotuses, their brains are. Има толкова много цветя, а умовете им са като лотоси. Only this lotus has to open. Единствено тези лотоси трябва да се разтворят. This is the last judgment. Това е така наречения страшен съд. Now, if you want to go to something wrong, to something stupid, you can. Ако искате да вършите нещо зло или нещо глупаво, можете естествено. Also you need not have blind faith in me. Not necessary. Не е нужно да имате и сляпа вяра в мен. But if you experience this all-pervading power on your fingertips as full grace, then don't doubt yourself. Но ако почувствате тази съпроникваща сила по пръстите на ръцете си като хладен полег, полъх, тогава не се съмнявайте в себе си. Because you are born at a special time. Защото вие сте родени в едно специално време. All these centers that you have seen here are responsible for our physical, mental, emotional being. Всички тези центрове, за които се говори, се грижат за нашето физическо, емоционално и умствено благосъстояние. And also our spiritual being. А също така и за духовното ни същество. These centers, if they are in jeopardy, then you can have physical problem, you can have mental problem, you can have emotional problem, you can have spiritual problem. Ако тези центрове са засегнати, можете да имате емоционални проблеми или физически проблеми, или умствени проблеми, а също и духовни. I think we'll put it little, maybe because they can't hear. So now, we have seen with this Kundalini awakening, so many physical problems are cured. Виждаме, че при издигането на Кундалини толкова много физически проблеми отпадат. Mental patients have been cured. Също така, някои пациенти, които страдат от умствени заболявания, са излекувани. So many people were lost in spiritual seeking are cured. Много хора, които едва не са заболели в треската си за духовни познания, също са и стават много силни. Powerful in love and compassion. Силни, защото в тях горят любовта и състраданието. Виждате сега, нали? It's all right, nothing to be seen. Няма кой знае какво за гледане всъщност. So, if you have, say, any problem on human level,
The same problem takes its own course in the collective. Проблемът, който имате на ваше човешко ниво, всъщност е проблем и на колективно ниво. Now, if I say that, Sahaja Yoga can cure cancer. Например, ако кажа, Sahaja Yoga лекува рак. All the doctors may come with their shotguns at me. Всички лекари могат да насочат към мене техните оръжия. But it can. Но всъщност Sahaja Yoga лекува рак. Why not give it a chance? Защо да не се даде възможност това да стане? But the modern mind is very complicated. Но съвременните мозъци са много усложнени. Actually, the mind that we have is a myth. Всъщност, умът, който си мислим, че имаме, е един мит. It is created by our conditioning or by our ego. Той е създаден или от нашите обусловености, или от нашето его. Now, if you have to go to reality, you have to go beyond the mind. Ако трябва да разберете действителността, трябва да преминете отвъд мозъка. That means you have to become thoughtlessly aware. Това ще рече, че трябва да останете в съзнание без мисли. One thought rises and falls, another thought rises and falls. Една мисъл възниква, отпада, друга мисъл възниква, отпада. These thoughts are coming to us from the past or the future. Мислите идват при нас или от миналото, или от бъдещето. And we are jumping on the cusp of the thought. Ние фактически подскачаме от гребен на гребен на мислите. But we cannot be in the present. Не може да остане в настоящето. When Kundalini rises, she elongates this thought and a space is created, that is the space for presence. Когато Кундалини се събужда, тези криви линии стават равна линия и това именно е моментът на настоящето. Thus, you get rid of your stress and all your headaches and all your disturbed problems. Отървавате се от вашите главоболия, от вашите проблеми, които са натрапливи. Then you feel absolutely peaceful. И чувствате мира вътре в себе си. It's important that individuals become peaceful. So the whole world will become peaceful. В момента, в който човешкото същество преживява вътрешния мир, целият свят ще живее в мир. At that state, you become one with the whole. В това е момента, в който ставате едно с цялото. And who is the other? Тогава, кои са другите? Има ли други? Any divisive methods all fail before such a. В такова състояние всичко останало, за което си мислиме, че има значимост, отпада. Today they are fighting in the name of God and religion. Can you imagine? Представете ли се, днес хората се борят в името на религията и на Бога. Actually, Moses, Abraham were the absolutely respected by Christ. Например, Моисей и Абрахам са изключително уважавани до днес и от нас. And Muhammad Sahib respected Christ and his mother much more than in the Bible. Например, Мохамед уважава Христос и майка му много повече, отколкото това уважение е показано в Библията. So this is step by step how the religious idea has moved. Така, стъпка по стъпка, религиозната идея се развива. Now how can they fight among themselves? Как могат да се бият помежду си? And kill each other. И да се убиват. It is absolutely stupid. Изключителна глупост. But once you become your master, see, you understand that all these religions in its sense are the same. В момента, в който станете свой собствен господар, разбирате, че същността на всички религии е една. Actually, it becomes a fact. Това става факт, установен вътре в самите вас. Because once you get these vibrations in your hand of the divine, you can ask any question and the answer comes like a computer. В момента, в който постигнете това, можете да задавате всякакви въпроси, като хладен полъх усещате,
отговор. Let them ask us question, was there God? Is there God? Immediately, we'll breathe, we'll start. Унези, които не вярват в Бога, нека да попитат, кое е това Господ, това ли е Господ, вероятно ще усетят хладен пола. Was Christ the Son of God? Бил ли е Христос Син на Бога? It is not mental, it's not discussion, it is not argument. It is just the reality. Това не е свързано с спорове, с дискусии или пък с някакви аргументи. Това е реалността. So this compassion, this love, this is divine, is the giver of truth. Това божествено състрадание е нещото, което дава истината. The compassion and the truth are the same. Състраданието и истината са едно и също нещо. Supposing you love somebody, you know everything about that person. Ако обичате някого, вие знаете всичко за него. So there is no difference between the two. Няма разлика между двете неща, виждате. But this truth is full of compassion. Тази истина. Only through this real yoga, real spiritual yoga, you can feel that. Тази йога обаче е израз на състрадание и вътре можете да го почувствате в самите себе си. You can feel it, all of you. There's no problem on that. Всички вие можете да го почувствате несъмнено. But people who are still obstinate, но хора, които все още се инатят, will have to go on till the snake bites them. И съответно те трябва да продължат стъпка по стъпка. It is very simple. It has to be because it is so vital today. Всичко е много просто и трябва да бъде такова. It's not talking, it's not any kind of argument, any kind of exercise. It is effortless. Не е свързано с говорене, с упражнение или каквото и да било, то е без усилия. Because you are so fortunate, you are born at this time, and that's the only criteria. Защото вие имате щастието да се родите в такова време, това е единственият критерий при подбора. You are not obliged to me, it's your right to have it. Нищо не ми дължите на мене, вие имате правото да го имате. And to get it and to become powerful. Да го получите и да станете силни. So many things will happen, which you'll be amazed at yourself. Толкова много неща ще се случат с вас, че самите вие ще се удивите от себе си. The whole atmosphere will change. Цялата атмосфера ще се промени. I know of very great artists who came to Sahaja Yoga and now known all over the world. Например, художници, които са дошли в Сахаджа Йога, днес са известни по цял свят. Musicians, artists, we can say, doctors, all of them, they have become so expert because they know the truth. Музиканти, лекари и прочие, всички те са специалисти в сферите си, защото са познали истината. And your mind is no more. You are clear with the reality. Умът ви вече не съществува, тъй като сте в едно с реалността. Now suppose there is somebody who comes from the jail, from India, and wears dressed like a sadhu. How will you know whether he is a gangster or she is a sadhu? Например, някой пуснат на свобода затворник излиза с дрехата на садху. Как може да разберете дали е садху или е затворник? Just you put your hands towards. Immediately it will start burning your fingers. В момента, в който протегнете ръце към него, ще получите топли усещания. You can know about diseases, you can know about person, you can also know about situations. Можете да разберете по този начин за отделни хора, а също така и за ситуации. It helps socially, it helps politically, and it helps in every. От помощ е и социално, и политически, във всяко едно отношение. I don't know in this short lecture how much I can tell. Не зная доколко мога да ви приказвам за това.
Best is to get your experience, and as I promised him that I'll send somebody who can give you a kind of courses. Най-добре е вие да получите усещането, пък аз обещавам, че ще изпратя някой, който би могъл да ви помогне да навлезете чрез курсове. But you don't have to pay for it at all. No. Това е нещо, за което не се плаща. So if you are already, I will tell you there are two conditions. Ако сте готови, тези курсове ще бъдат в вторник и в сряда от 6:30 в НТС на Раковска 108. First one is you should not feel guilty at all. Има две условия, за да получите това усещане. Първото е да не се чувствате виновни. If you have anything wrong you have done, that is in the past. Ако нещо лошо сте извършили, то е останало в миналото. But if you carry it on, this center catches you very bad. В момента, в който мислите за него, този център блокира. And you develop troubles like angina, like spondylitis, and also lethargic organs. Вие се разболявате от спондилоза и други свързани с този център болести. Now, so you have to forgive yourself. Тоест, трябва да си простите. Secondly, you have to forgive everyone. Второто условие е, трябва да простите абсолютно на всички. Now, you might say that it's difficult to forgive. Може би ще кажете, трудно е да се прости. But whether you forgive or don't forgive, you don't do anything. What do you do? Но дали прощавате или не, вие всъщност нищо не правите. Правите ли нещо? It is just a bit. Това е само една иллюзия. So why carry on with the myth and torture yourself? Е, защо ви да поддържате иллюзии да се измъчвате? I would say don't think of them whom you have to forgive. Аз бих казала, не мислете за хората, на които трябва да простите. It's a headache. Забравете ги. Just say in your heart that Father, we forgive everyone. Просто кажете в сърцето си, Майко, ние прощаваме на всеки. Alright? Съгласни? The other thing I have to request is we'll have to take out your shoes because it helps a lot for Mother Earth to suck in our problems. Ще ви помоля също, ако искате да запоите обувките си, тъй като Майката Земя по-лесно ще изсмука нашите проблеми. Трябва да се чувствате удобно. Затова не е нужно да се ходи в Хималаите. Само трябва да простите на себе си и на другите. Това е всичко. Седете удобно. Не е нужно да бъдете с изключително пряк гръб. Уверявам ви, това ще отнеме не повече от 10 минути. В началото за мен това отнемаше един час. Мисля, че с тази работа се занимавам от 27 години. И в последно време нещата бързо се изработват, тъй като съзнанието при хората е на по-високо ниво. So what you have to do is to put both your hands towards me like this. Трябва да насочите ръцете така, както ви показвам. Please put your left
hand towards me like this, and right hand, bend your head, and see for yourself. If there is a cool or a hot breeze-like, vibrations are coming out of your fontanel bone area. Моля ви, лявата ръка насочете така към мене, главата леко преведете и с дясната ръка вижте дали от главата ви излизат хладни или топли пол. Fontanel bone area is the soft bone which was there in your childhood. And keep your hand away from it and please bend your head. Фонтанелата е онази част от главата ви, която е била мека като бебчета. Нека ръката ви остане над нея и с наведена глава. Now see if there's a cool or a hot breeze-like thing coming out of your own head. Почувствайте дали от вашата собствена глава излиза хладен или топъл полъх. Now. Please put your right hand towards me and put down your head again and see for yourself if there is a cool or a hot breeze-like vibrations are coming from your fontanel bone area. Сега, моля ви, дясната ръка насочете към мене, а с лявата проверете над фонтанелата ви, дали чувствате хладни или топли вибрации. It is hot because you have not forgiven yourself or not forgiven others. Ако са топли, това е поради факта, че не сте простили на себе си или пък на други. So now please do it. Моля ви, направете го. Sometimes it comes close to the head, sometimes away from it. But don't put your hand on top of your head. Понякога е на по-малко разстояние над главата, друг път е на по-голямо, но не поставите ръката директно върху фонтанелата. Firstly, have faith in yourself. Don't doubt. Имайте вяра в себе си, не се съмнявайте. Now, once again, with your left hand towards me and right hand on top of your head, and please bend your head now. Още веднъж лява ръка към мене, наведена глава и с дясната проверете. Now raise both your hands like this and see upward. And see upward. Моля ви, така двете ръце повдигнете по този начин и леко назад наклонете главата. Here you have to ask any one of the three questions, any one of them three times. Тук трябва да зададете три въпроса, като всеки въпрос се задава три пъти. You can call me mother or you can call me Mataji. Можете да се обръщате към мене с майко или с Матаджи. Mother, is this the cool breeze of the Holy Ghost? Майко, това хладния полъх на Светия Дух ли е? Mother, is this the all-pervading power of divine love? Майко, това всепроникващата сила на Божествената любов ли е? Mother, is this the Parama Chaitanya? Ask any one of these one questions, one of them, three times in your heart. Майко, това Парама Чайтания ли е? Изберете един въпрос и в сърцето си попитайте три пъти. Now take down your hands, please. Моля, свалете ръце сега. Put both hands towards me, like this. Поставете ръце към мене, така. Ай, малко по-високо. Now watch me without thinking. Гледайте ме без да мислите. You can do it. Without thinking. Don't think. Без да мислите. Не мислете, моля ви. All those who have felt cool breeze or hot breeze out of the fontanel bone area or on their fingertips or on the palm,
Моля ви, онези, които са почувствали хладен или топъл полъх над фонтанелата или под ланите, дигнете и двете ръце. This is Bulgaria. May God bless you. All of you have felt it. Всички го почувствахте, да? Because you are truthful seekers. Защото наистина сте търсачи на истината. Thank you very much. Благодаря ви много. Many pleasure. They want to sing one song, you can clap with that, your hands will become more energetic. А те ще изпеят една песен, а вие ако желаете, можете да пляскате с ръце, от това ръцете ви ще се енергизират повече. Just give some time to yourself, that's all. For your growth. Бъдете търпеливи към себе си и се отпуснете известно време. Благослови Бог.